Здравейте от Евролит мебели. Ето ни в град Дупница при нашите клиенти. Приключихме с монтажа на спален комплект Париж 3. Напълно в готов вид. Да им е честито на клиентите, със здраве да ползват. Ако иска някой да си поръча не само този модел, има и други налични модели, може да се свърже с нас. Евролит мебели. Телефон е 038 54 21 84. Очакваме вашите запитвания и поръчки. До скоро!